Здравейте, казвам се Красимир Петров. Понастоящем съм част от DEF екипа на дигитална агенция Interactive Share. Работя като бекенд програмист малко повече от месец. Занимавам се главно с изграждане на различни промо страници и малко по-сложни портали, използващи различни фреймворци. Избрах SoftTuning, защото от мнение и впечатление разбрах всъщност, че там нещата са повече практически насочени, което лично аз смятам, че е твърде важно и всяко едно образование трябва да е насочено в тази насока. Всички знаем как стоят нещата в българското висше образование и просто защото бях сигурен, че SoftTuning всъщност ще ми помогне да освоя нови знания, да науча нещо ново. Ами ако трябва да бъда честен, бях доста скептично настроен, когато четох за лектора. Последствие съм останал с изключително добри впечатления от него, тъй като и по време на курса комуникирах с него, получавах отговор на въпросите си доста обяснително, подробно, което е много важно всъщност. Също така веднъж ми се наложи да комуникирам с администрацията. Също отношението беше любезно, което е супер. На хората, които се чудят дали да учат програмиране, бих казал да опитат. Програмирането смятам, че е твърде интересно.